Слава на Бога, брати и сестри! Благодарим на Бога, че пак можахме да се съберем. Ние продължаваме, стигнахме до Деяния на апостолите, първата глава. Ще се молим, след като прочетем. Първата книга от Теофиле написах за всички, що Исус начен, за всичко, що Исус начена да върши и учи. До дена, когато се възнесе, като даде чрез Духа Святаго заповеди на апостолите, които бе избрал, на които и представи себе си жив след своето страдание с много верни доказателства, като и се явяваше през 40-те дни и говореше за Царството Божие. И както се събираха с тях, той им заповяда да не се отдалечават от Йерусалим, а чакайте обещанието от Отца, за което сте слушали от мене, защото Йоан кръщава с вода, а вие не след много дни, от днес ще бъдете кръстени със Святия Дух. Те прочие, като се събираха, питаха го, думайки, в това ли време, Господи, възстановяваш царството Израил? А той му отговори, не се пада вам да знаете времената или годините, които Отец е положил в своя власт. Но ще приемете сила, когато слезе върху ви Дух Свети и ще ми бъдете свидетели в Йерусалим и в цяла Юдея и Самария и дори до край земя. И като рече това, както го те гледаха, той се подигна и облак го подзе и сред очите им. И докле гледаха към небето, когато се той възнасяше, ето, застанаха пред тях двама мъже в бели дрехи и рекоха, мъже галилеяни, какво стоите и гледате към небето? Този Исус, който се възнесе от вас на небето, ще дойде по същия начин, както го видяхте, да отива на небето. Тогава те се върнаха в Йерусалим от планината, наречена Елеон, която се намира близо до Йерусалим, колкото един съботен път. И като дойдоха, възлязоха в горницата, дето и пребиваваха Петър и Яков, Йоан и Андрей, Филип и Тома, Вартоломей и Матей, Яков Алфеев и Симон, Зилот Юдис и Юда Яковов. Те всички единодушно прекарваха в молитва и моление с някои жени из Мария, майката на Исуса и с неговите братя. И в тия дни стана Петър посред учениците и рече, а бяха се събрали около 120 души, мъже братя, трябваше да се изпълни написаното, що бе предрекал Дух Святи чрез устата Давидови за Исуса, за Юда, водача на ония, които хванаха Исуса, защото той бе причислен към нас и получил бе жребие на тая служба. Но с заплатата за своята неправда той придоби нива и като се трополи, ничком падна с пръсна се през средата и всичките му вътрешно се изсипа. И това стана известно на всички жители Иерусалимски, тъй че тая нива на техен език се нарича Акалдама,
сиреч кръвна нива. Защото в книгата на Псалмите е писано жилището му да запусте и да няма кой да живее в него и достоинството му от друг да вземе. И тъй, потребно е, защото един от тия мъже, които бяха с нас през цялото време, докато пребъдваше и общуваше с нас Господ Исус, начевайки от Йоановото кръщение до деня, когато се възнесе от нас, да бъде заедно с нас свидетел на Възкресението му. И поставиха двамата Йосифа, именуван Варсава, когато нарекоха Юст и Матия. След това се помолиха и казаха: Ти, Господи, който познаваш сърцата на всички, покажи от тия двама едного, който си избрал, да приеме жребието на тая служба и на апостолството, от което отпадна Юда, за да отиде на своето място. Хвърлиха за тях жребие и жребието падна на Матия. И той биде причислен към 11-те апостоли. Амин. Нека се молим. Господи, слава да бъде на името Ти, благодарим Ти, че ни опази днешния ден и ни даде възможност да се събереме в Твоето име. Амин. Господи, Ти обеща на апостолите, че те ще приемат сила отгоре и ние сме вкусили от тая сила. Амин. И желаем и сега Ти да ни посети със същата сила. Амин. Защото идват тежки времена и ще останат само ония, които са облечени в тая сила. Ние те молиме, Господи, да ни обличаш в силата си, не само на това място, не само на събранията, но и когато сме у дома, когато сме на път, когато сме на работни места. Където и да сме, Ти бъди с нас изпълнени с силата си, Господи. Слава да бъде на името Ти, благослови това наше събрание. Чуй молитвите ни, тук има хора, за които ще се молиме. И ние те молиме тези хора да получат от Тебе това, което просят. Докосни се до тях, помилвай ги, изпълни ги с присъствието си, Господи, изпълни ги със силата си и нека чрез силата на изцелението в Исусовото име те да бъдат обновени, изцелени, утешени, както на Тебе угодно. Молиме Те, Душе Святи, говори на сърцата ни. Молиме Те, Душе Святи, изобличавай ни, поправяй ни, насърчавай ни и изпълвай ни със силата си. Да, Господи. Господи, ръководи ни и пази ни да не се отклоним от Тебе ни наляво, ни надясно, но да вървим по стъпките Ти. Слава да бъде на името Ти. Да, дай ни Твоята благодат за говорене и за слушане и най-вече за изпълнение на Твоето Слово. Да, Господи. Моля Те, Господи, Ти знае, че на всяка крачка лукавия се старае да ни препъва. Плановете на дявола за всеки един от нас да бъдат усуетени. Да, Господи. Плановете на дявола за това събрание да бъдат съсипани. Амин. Господи, благослови ни, помилвай ни с нас и в нас остани слава да бъде на името Ти. Амин. Амин. А може да станете. Стойте в Йерусалим, докато се облечете със сила отгоре. И ако некой не е облечен със сила отгоре, е време да застане както трябва и да получи тая сила, защото без сила отгоре няма да може да стоим. Това е истината. Идват тежки времена. Има откровения, че ще започне гонение против християните и не знам кой ще устои. Ако човека не е облечен в сила, няма как да устои. Ще се огъне. Затова трябва да отделяме повече време за молитва, за общение, да стоиме на молитва и да се изпълваме със сила. Както и тогава, така и сега, хората любопитстват кога ще стане това, кога ще дойде Исус. И казах ви вече, че някои братя ми се обаждат, говорят сега, през септември евреите ще празнуват голям празник, Йом Кипур, и тогава може да дойде Исус. Да, се обзалагам, че няма да дойде. Това са човешки
измислици, щеше да дойде 2000-та, 2001-та, тогава говореха некои, казват, да бе, ето мина 2000-та година и те ще кажат, изпълнява се това слово, къде е обещания ви и обещаното пришествие, ето дойде 2000-та година, пък го нема. За съжаление, има хора, чието домове има книгите на Нострадамус. А Нострадамус пише, че в 1995 година еврейската държава ще бъде унищожена и в 1999 година Исусин. Минаха и 1995, минаха 1999, нито едното е верно, нито е друго. Защо го държите в домовете си Нострадамус? Изпърлете го, той е лъже пророк. Ама некои неща се сбъднали за Хитлер, за не знам кой си. Може да се сбъднали, значи имал предсказвателен дух. Няма да стане, не знаеме защо. Един мил брат на вратата на 50-ната църква ми казва: пастир, брат Петре, едно време, значи Исус е бил на земята и не е знаел кога Бог ще го прати обратно, но сега като отишъл, вика, на небето, Бог Отец му е казал и сега той може да кане някой от нас точно от часа и дена, кога ще дойде. Вие вярвате ли го това? Да, аз не го вярвам. Нема да кажа, защото тия неща зависят. Това е писано в Библията. Ако света се разврати, ще приближи деня на отмъщението. Ако хората се оправят, Бог ще отдалечи този ден. Той не е определил 1999-2015 година, записано на небето, Бог ще зависи от нас. Така зависи и живота ни. Той може. А това се занимават астролозите. На тоя му е писано да живее 50 години, но не 80, на тоя 90. Не му е писано, ти си го пишеш със живота. Ако се развратиш и мине мерката на Бог си има някаква мярка, заминаваш. Ако се покаеш, Господ променя нещата и го знаете от Словото Божие. Знаете, един цар там, пророка му каза: подготви дома си, защото ще умреш. Застана срещу стената, извика: Господи, знаеш как съм ходил пред Тебе, моля Ти се. И още не беше слезнал по стълбите, върни се и му кажи, че му удължавам живота с 15 години. От кого зависи? От Бог. Каквото Той каже, това става. Затова не вярвайте на такива учители и пророци. Събраха се апостолите, ето ги тук и пак тук братята на Исус и веднага учителите ще кажат: ето го бе, пише го бе, пише го. И какво го пише? Апостол Юда, брат на Исус, апостол Яков, брат на Исус, ето има двама апостоли. Яков Заведеев и Яков Алфеев. Ако некои от двамата апостоли беше Исус, брат на Исус, ще се казва Яков Йосифов. Или Юда Йосифов. Нали? Един е Юда Алфеев, другия е Юда Яков. Нито един е, нито другия. Но те са роднини. Това е истината. И те прекарваха в молитви много дни заедно с некои святи жени, с майката на Исус и с неговите братя. Ето тие са неговите братя. И още там сестрите му, Соломия и Мария, които Соломия и Мария са дъщери на Клеопа. А в тия дни стана Петър и каза, че трябва да се избере човек на името на Юда Искариотски, който да заеме неговото място. И се изпълниха писанията, псалмите, в които е казано за него, че той ще предаде помазаника, но горко му неговото жилище ще запустее и друг ще вземе неговият чин. И той
И всичко това се случи и сега има някакви там, защо вътрешностите му са се изсипали, някои твърдат там, че има някаква информация, че Юда се е обесил на някакво дърво, което е било близко до Йерусалим, до стената на Йерусалим. Дървото, на което той се е обесил, клона, на който се е обесил, е бил загнил нещо, защото така е било угодно, и той се е строполил, откършил се е този клон и при падането си той се е разпънал и са му изтекли вътрешно, за което тук говори. Но това нещо не се обяснява. Това се обяснява в преданията, че така се е случило с него и за нивата, за която са купили Акелдама, кръвната нива, където да погребават странници. И за да изберат друг апостол, предложиха жребие. И тук има двама души, които са представени. Йосиф, наричан Варсава, и наричан Юст, и Матия. И двамата са били ученици на Исус от 70-те ученици. Юс по-късно става сътрудник на апостол Павел, а в Коринт има роптание, че те предпочитат Юс пред апостол Павел. Той е роден в Кипър от родители, които са били от Левиевото коляно. И е проповядал на различни места, нали, макар че жребието не падна върху него, но е бил апостол. И умира като мъченик, като го убиват с камъни. Матия, падна жребието на Матия. Матия също е бил от 70-те апостоли и тръгва заедно с апостол Петър и заедно с апостол Андрей и е посетил тия страни, днешен Кувейт, Сирия, и е проповядвал Матия също в Етиопия, която е в Африка, в източната страна, част на Африка. Скоро слушах някакво предаване, че в населението на Етиопия е колкото в България, но там има 12 000 църкви, а в България около 1800, всякакви католически, евангелски, православни, за разлика от Етиопия, а ние сме християнска страна. И така апостол Матия също загива, като се връща от Етиопия в Йерусалим, и го убиват с камъни. Юдеите го убиват с камъни и той умира като мъченик. И аз съм слушал такива проповеди, че са сгрешили апостолите, като са хвърли жребието, понеже Бог беше избрал друг апостол и той апостол е апостол Павел. Нали? Савел, който стана апостол Павел. Аз не го приемам това, техно твърдение. Апостолите не са сгрешили. Бог може да избрал и апостол Павел, може да избрал и след това и други апостоли, които ние не ги знаем, които не са писани в Библията и които са загинали и загиват и сега в момента загиват човеци за името на Исус. И мъченици. Искам да ви кажа, че жребието се хвърля така, казва Господ. Това не е гадание, защото някъде те гадаеха с жребие. Ми гадаеха, не гадаеха, защото Библията пише жребие в скот се хвърля, но определеното е от Господа.
определеното от Господа и Бог го избрал Матия да бъде 12-тият, а апостол Павел да е 13-тият, а след това може да има 14-ти и така нататък. Тимотей апостол ли е? Ми апостол е. Макар че не е в 12-те. Ще ви разкажа един случай в моя живот. Нали, бех бригадир в 6 септември на една бригада. Нулева серия произвеждахме там, протипен участък и нулеви серии по 50 броя мотокари или електрокари, които ги изпитваха. Бехме 70 души и по едно време работехме и пеехме. Много добре се разбирахме. Мир имаше между хората. Каквото им кажат, те тичат, работят. С радост работех. Но по едно време започнаха интриги. Той е казал, он е рекал, той е казал, еди, кво си казал, почнаха да ми дърпат по държавна сигурност. Идваше един човек, там в твоята бригада са говорили против другара Ленин. Викам, не са говорили, аз ти кажа какво са говорили. Някой си беше купил една книга, Ленин, другар и човек. И в тая книга пише, че касиера и счетоводителя на Централния комитет на тогавашната партия, комунистическа партия, повишили заплатата на Ленин. Ленин задраскал заплатата от 800 рубли и си написал 600, колкото му били поначало. И наказал главният счетоводител и касиера. И това, викам, коментират бригадата и питат, има ли некой ленинец, комунист, който да са му дали 1000 лева или 10 000 лева, той да ги е задраскал и да писал 200 лева. Такъв има ли? Родил ли се? Ей, чакай да се разбереме, викам. Тогава са били други времена. Той трябвало да дава пример. Дали да налъмти толкова за пари. Сега времената са други. И викам, какво има другото на времената? Ами вика сега, нема, вика, желаящи за директори, вика. Нема желаящи за министри. Ние трябва да им даваме големи заплати, то да се съгласят да станат директори. Викам, бре, нема желаящи за министри. Това говореха хората. Но аз предложих да направим едно жребие. Написах 70 бележки, на които пишеше на 69 не и на едно да. И им казах, между нас има доносник и сега ние ще го разкриме, този човек, с това жребие. Написах ги и тръгнах с едно ковче, всеки да си взима. Наред, те си взимат не, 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 не. Останаха две бележки. На едната от двете пише да. Един остана, Иван. Иван го назначи директора от, беше по затворите некъде, от затвора дойде и го назначи там електроженист. Ивана, е ти ли ще теглиш или аз ще тегля? Как искаш, останали са две бележки. Тук е да. Или аз съм доносника или ти. Не може друг, само ние. Аз ще тегля. Изтегли бележката и я фърли на земята. Обаче там веднага се спуснаха, вземаха я от земята и четат. Да! На другия ден Иван го отзоваха от бригадата и назначиха друг такъв електроженист. Другия електроженист ме вика, директор, и вика, абе има тук двама лъжи патриоти. Обаче аз вечерта се моли и викам, Господи, догуша ми дойде от лъже братя, лъже сестри, лъже пастири, лъже свещеници, лъже. Моля те, освободи ме. Избави ме от тях. И директора ми вика, абе, в твоята бригада има двама лъже патриоти. И аз се сетих, веднага викам, Господи, за лъже патриоти не съм се молил, ама благодаря ти. Идат всеки ден. И клеветат теб и бригадата. Ти казват, Петър Велев не работи, цял ден говори за Библията, за Господ и не знам кой си. Аз слизам долу и гледам, че ти работиш и хората ти работят, а той седнал и пуши цигари. Кажи ми, какво да ги накажа тия двама? Те са си наказани. Той човек, който ме е клепал там,
След това стана началник на 6-то районно. А после пак стана на градско управление на МВР и го сгониха оттам за грубо отношение към, не към хората, а към колегите си. Разбирате ли какво се случи тогава? Жребието показа точно това, което е. Иван се казваше, този човек, нямам нищо против него, но той размирие така направи бригада. Има такива хора, които размиряват и църквите. И те си мислят, че никой не знае нищо. Ами Господ, нали те види? Нали знае? Нали знае? Нали сега Димчо ще ви каже. Христо Ботев се казали, Петър Велев изгони ромите от Боли на ливата. Вие да сте чули некои да съм изгонил? Не. Да сте чули некои човек да съм го изгонил? Не. Не само тук. През живота си не знам от църква некои човек да съм изгонил. Нема да крия истината. Брат Павел прати един краси от Вакарел. Дойде с жена си и иска да каже нещо, заповядай, кажи. Излезна пред амвона и с жена си. Почна да играят кючеки. Спри! Тук не е дискотека. Божия храм се стои мирно и тихо. Ти ли бе? Ти като си победал, да не мислиш, че си много умен. Ти си много зелен. Или седни на стола, и там е вратата. И той е с вратата. Това е на който съм му казал. Или седа, или излиза. Другия беше Цветан Гайдарски. Той дойде у нас. Нямаш право да проповядваш. Кой ти е дал право да проповядваш? Бог. Ще видиш ти един Бог. Нямаш право да проповядваш. Какво искаш? Да млъкнеш и тук тези хора да не ги приемаш повече в дома си. Аз се обърнах към хората и казвам, брати и сестри, искате ли Цветан Гайдарски отнеска на там да ви проповядва? И всички в един глас. Не! И аз му казах, Цветане, там има едно стълче на вратата, ако искаш седни, ако не, там е вратата. И това са двамата човеци, които аз съм им казал, там е вратата, ако искат да си ходят. Казвам това, защото грешат тия, които разнасят тия работи насам, натам и ме питат там, нали? А Петър Велев е казал там на Христо Ботев и изгонил всички роми. Вие помните, които бехте, дойдоха тук, на вратата беха, абе, няма ли право ние да влизаме? Тая църква само за българи ли е? Вратата е отворена за българи, за роми, за китайци, за руснаци, за всички. Вратата е отворена. Сестра Ана, ромка ли си ти? Да. Идваш ли редовно? Да. Некога да сме ти изгонили? Да. И не. Не разнасяйте тия неща, защото идва време, когато идва отговор на всичко. Събирахме се първа евангелска, молехме се и почнаха срещу мене. Петър Велев е мошеник, Петър Велев е шарлатанин, Петър се лъже, пророк, лъже учител. И беха казали една дума. Маняк, той се е въобразил, че проповедник, той е такъв. И това го казват две пастирски жени. Едната е на Бачо Киро и едната е на Зъпчето. Жените на пастири. И брат Игнат дойде там и каза, брат Петре, така говорят на сестринските събрания. И аз се моля, Господи, прости им, защото не знаят какво говорят и какво правят. И чух отговор. Няма да им простя, защото знаят какво говорят и знаят какво правят. Знаят какво правят. Когато един човек, като тия двамата там в бригата, знаят какво правят. Те ходят и казват, той каза за тебе така, он не каза така и вътре е така става. Знаят какво правят. И сънувах сън. В съня ми се казва, аз казвам, Господи, моля те да им простиш, защото аз им прощавам. Ти можеш да им простиш. Ти им прощаваш.
но аз не имам да им проста. Тия две сестри се разболяха от рак и се заминаха. Цяла България се молиха за тях, защото са пастирски жени. Америка се моли и Швеция се моли за тях и си замина. Бог като каже една дума, защо ги казвам тия неща? Защото мен въобще не ме интересува кой какво казал. Нали? Петър Велев изгонил ромите. Въобще не ме интересува кой какво казал, но казвам това, защото тия, които го говорят, клеветят събранието ни и ще ядат бой. И задачата на тия клевети ние да се впрегнем там, да отидем да се разправяме, да се оскърби Святия Дух и да се отдръпне от нас и ние да станем едни. Тук е едно събрание на естрадни изпълнители без сила и без помазание. Това се цели. Ние може да си говориме, да говориме, да цитираме, да знаем Библии, цели глави от Библията. Няма ли го помазанието на Святия Дух? Нищо не сме. Нищо. Ставаме книжници и фарисеи. Книжници! Ако го няма това помазание, трябва обаче да ви кажа, че напоследък помазанието се отдърпва. Тук, като се молехме, цялата църква викаше: Алилуя! Беше ли така? Беше. Сега като почнахте хъм насам натам, молиме си, малко има помазание, има слаба работа. Това е важно. Да се облечем в сила. В сила, защото в съдния ден Господ ще ни пита: Вие защо отстъпихте от Святия Дух? Защо отстъпихте? Искам да ви кажа нещо. По всички деноминации, по всички църкви, и се оплакват, че тука намалели хората, там намалели, тука били малко, питат ме ози ден. Викам, не знам къде са най-много, там един на Пенка Желева синин. Къде се пълнат най-много? Не знам къде. И там сестра Райна на Петко вика, при Андрей Аврамов, там е пълно. Аз не го знам къде е това Андрей Аврамов, но казвам това, което съм видял. И чул и изпитал. Дойде сестра Марта и сестра Славия, учителка Славия, добро момиче, свестно момиче. Брат Петре, ние ходиме в една църква, където има свещен смях. И какъв е това свещен смях? Ами вика, наредиме се, легнеме на земята, си панеме ръцете, съберем си краката там като слънце. И почваме, вика, да се смеем. И изведнъж идва смях и ни запълва смях. Ала викам, вие имате ли кълве? Така се събират окултистите. Окултистите се хващат за ръцете. И като има един медиум, всичките ще бъдете вързани. Не, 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 ти заблуждава. Искаш ли се помолим за тебе да ти изпълни свещен смях? Искам, молите. Застанах аз до тех, те почнаха. Почнаха да се смеят и да се молят. Изпълни го с... Свещен смях, Господи, изпълни го! И усещам от краката надолу студ мраз. Студ ме изпълва. Аз съм бил в присъствието на Сатана и познавам този студ, когато се яви Сатана пред мен. Студ! И само казах: Сатана, в името на Исус да се махаш от краката ми, от дома ми. И всичко изчез. Ало, ти похвали Святия Дух! Какъв Святия Дух? Знаете ли какво стана със Славия? Разболе се психически и отиде по психиатри. Не казвам, нищо не съм. Един път съм ходил там, не беха налегали по земята, но всеки котеха, смееха се и беше дошъл един от православната църква, един писател. Той ме познава и каза: Брат Петре, детска работа. Детска работа. Това му беше... Той не иска да ги осъди, човек. Но един ден сестра Марта дойде и казва: Брат Петре, верно, прав си бил. Защо бе, сестра Марта? Ами защото, вика, излизаме от църквата, валеше много голем дъжд. И минаваме, вика, там през една градинка, то дъжд и кал, и тоя дух, като ни натъркаля в калта и като ни извъргаля, целите станаваме само кал. Е, викам, това Святия Дух ли? Убеден съм, че не е.
Може ли Святия Дух да ти можеш ли сина си или дъщеря ти да я бутнеш там и да изтъркаш в калта? Ама аз смей се там в калта, да? Смей се. И по принцип това падане. Много хора бутат другите, за да паднат. Пред мене са падали хората. Кои падат? Хора, кои са натоварени, те падат. Които са демонично натоварени, те падат. Апостолите падаха ли? Исус се моли, айде апостолите падат. Кой падна? Кого търсите? Исуса Назарянина. Като каза тия думи, тия дето идваха враговете, се дръпнаха и паднаха на земята. Затова ние не приемаме тия паданици и тия... Те падат такива хора, нали? Защото има един случай, доведе сина си и духа го тръсна на земята. Какъв беше това младеж? Болен от епилепсия. Не беше апостол, не беше Христов служител. Та да пада. Отиваме аз, брат Лазар и брат Антонио в една църква и дошъл от Ирландия един, който се моли за болни и те падат. Отива брат Лазар, застана до него, бутна го и уния двама го фанаха и той легна, лежа. Отиде Антонио и той пана и той лежа. И аз отивам при него. Викам, чакай да видим какво става тук, да опитам това помазание. Никакво помазание. Но е така, леко си сложих единия крак по-напред, другия по-назад. Това го знам от бокса, където съм тренирал, че ако кракът ти е така, много лесно ще паднеш. Но ако този крак е по-назад, ще се опънеш, назад ще се върне. И той ме бута назад, аз се опъня и се върне. Ама отпусни се, де. Ама отпуснал съм себе, брат. Пак ме бута, Господи, Душе Святи, изпълни го. Бутни ме, аз се върна. И, ама ти не си се отпуснал. Става Лазар и го питам. Брат Лазар, какво изживя? Нищо. Антонио, какво изживя? Нищо. Какво е това? Какво е това? Църквата не е цирк. За какво като падат? Какво като падат? Затова не ги приемаме тия работи. Но падат хората. Когато са обладани, когато са влезнали в църквата с други намерения. В Кипър, в Пафос ли беше, се молиме за болните там и една жена излезе напред, нали, до мен, аз посегнах така към нея, не съм я докоснал. И все едно я хвана някой, така я пана за ръката. И като я завъртя така, и като я тресна там в едно шкафче, дан, викам, леле, сега ще викаме бърза помощ. Обаче като пана се разголи тук, мушки, не знам какви, на Афродита некви, нали Афродита е неква богиня там на Кипър. Афродита е богиня на проститутките. Там се е обслужвана от проститутки. И тя си носи тия работа. И каква християнка си? И тия жените, сестрите, като видаха, скъсаха ги тия, бе, каква християнка си? Кой пада? Такива, като тех. Затова ви казвам, ще дойдат хора с странни учения, които тук ги няма. Отбягвайте, ги отстранявайте. Сега ме питат онзи ден в Бутонет, две сестри. Много книги не дойдоха, много книги. Четете си Библията, бе, четете си Евангелията, бе. Тия книги, която книга отвориш, четеш и стигнеш до некво изопачава. До некво изопачава. Четете си Евангелието. Омръзнаха ли ви Евангелието? И омръзна ли ви това Слово Божие, което е помазано Слово, което е от Бога? Да тръгнахте да търсите специални доктрини и специални учения. Казвам това, за да не се плашите, когато трябва да се хвърли жребие, защото аз го вярвам, Бог като каже, той няма да си отмени думите и да каже, едно време казах, че каквото се хвърли, нали, жребие се хвърли възход, но каквото се определя от Господа, но сега го променям. Нема такова нещо. Когато са се делили баща ми, те са 9 деца. И дядо ми разделил там имота само на мъжете,
6 мъже и 3 жени. И на всяко място на това е сложил по един гълъб. Некъв гълъб го е направил и го изпекал и като гълъб си стои там на... Тук е междата, тук е междата. И хвърля жребието. Едно от местото се пада на баща ми. Обаче това место е най-хубавото и те казват, че нещо били сгрешили жребието. И отново събират бележките и отново всички си взимат, последното го взима баща ми и му се пада същото место. И той казва, ето това е верно. Жребие се хвърля, Господ определя. Но сега не се смейте много на дядо Поп, защото той малко да се посмеете, защото той казал на сина си, искал да го жени за една мома там, била много хубава, били приятели с баща й, Гана, и казал Георги, ето тук пише в Библията, жребие се хвърля в скот, но каквото се определи от Господа. Дай сега казвай, кои моми в селото обича, той Тая, той е Гана, не ти ли хреба? Вик, Гана е хубава, ама е много зла, виката е звер. Айди Гана, може па Гана да е. Добре и Гана. И той написал бележките и търси, дърпа Георги едната бележка, Гана. Вика, не я искам Гана. Добре, дай я обратно. Пак дърпа, пак Гана. Ама казах ти, че не искам Гана, бе. Ама дай, не може, Господ ако каже, дай пак. Трети път пак Гана. И после, и той се жени за Гана. И Гана като улови дядо Поп и като му пърли един бой, и той тогава, аз съм виновен. На всички бележки написах Гана, вика. За да моя Георги да вземе Гана. Аз съм си виновен да ме бие. Сам си казваш. Така че такива хитрости не бива да се правят и да не се подчинява. И аз вярвам, че Матия и Юст и апостол Павел са били апостоли и са прославили Бога с живота си, а и с смъртта си. И са прославили живота си. Не се знае, нали, къде е ходил. Знае се, нали, за Матия, че е проповядвал в днешен Ливан, в Етиопия, в Сирия. Но той не е писал такива послания и ние не знаем тия неща и казваме, той не е апостол, защото от апостол Павел имаме оставени много послания. Но и той е бил апостол и наистина аз го приемам и вярвам, че той е в числото на 12-те и взел мястото на Юда Искариотски. А той също, Матия е от Битлеем роден и е юдейн, докато другите са галилеяни. Исус Христос е юдейн, Юда Искариотски е от юдейското, от племето на Юда, докато Юст е бил от племето на Леви. Явно Господ е заменил един представител на юдовото племе с друг представител. Онзи, който го е предал, е отпаднал и си е прибавил друг. И така, нека да стоим и да чакаме изпълнение със сила и сега, като се молиме, викайте за сила. Посети ни Господи, изпълни ни със сила, не се препирайте, не е угодно на Бога тия препирни по църквите, не му е угодно да се представяме колко сме духовни ние, какво сме духовни. Колко сме духовни, казвал съм го, пак го повтарям, с Христо Власен се препираме една вечер. И той ми казва, Бог ти говори на сън, говори ти и дава ти видения. Моли се Бог да ти открие кой е прав, аз или ти си прав. Защото той нещо говореше против кръщението от Святия Дух. Аз доказвам, че е от Господа и така нататък. И сега го твърда пред целия свят, че кръщението Святия Дух е от Господ. Само уния, които не са кръстени, те могат да протестират. С
Само ония, които не говорят езици, те са против езици. Само ония, които не са виждали видение, те са против видение. Оня, който е видял видение, оня, който е вкусил от тая сила, от това помазание, той не може да го отрича, защото сам той го е вкусил и е видял, че Господ е благ и че се е молил примерно една нощ там на език и Бог е отговорил и е променил живота му. Но това ви казвам, че езиците замлъкнаха по църквите поради лъжеучители, които лъжат, че тия езици са буддистки. Били като буддистите говорили на езици. Какви буддисти? А тук Исус говори. А повярвалите? А повярвалите ще ги следват тия знамения. С името ми ще изгонят бесове, ще говорят на нови езици, на незнайни езици. Апостол Павел говори в 14 глава към коринтяните. Ще се моля с ума си, ще се моля с духа си. Какво значи с духа си? Когато се моля на език, моя дух говори тайни на Бога, тайни на Святия Дух. А хората се оплашиха, много брати и сестри оплашиха, говориш ли не? Не. Защо? Еми може да не от Бога. И как може да не? Какво вярваш? Ма ние много вярваме. Какво вярвате? Какво вярвате, като не вярвате на думите на Исус? Ако поискаш от баща ти хляб, камък ли ще ти даде? Обаче ти учители казват, камък ти е дал. Ако поискаш риба, змия ли ще ти даде? И те казват, змия ти е дал, те от дявола. Ако поискаш яйце, скорпия ли ще ти даде? Ми скорпия, да, то от дявола. И хората се оплашват и не говорят. Аз познавам маса хора. Говориш ли не? Не. Защо? Еми, не знам. Некои учители казват, че това може да не е от Бога. Еми, те може да казват много работа. Те може да казват. Стойте в Йерусалим, докато се облечете със сила отгоре. Следващия път ще говорим и за кръщението. Дали втората глава стана кръщението. И сега тия учители казват, той е било дадено един път за винаги, докато се напише Библията. И после е прекратено. Така ли? Ма как ще е прекратено? Ще бъде прекратено, когато казва апостол Павел, видиме как е лице с лице при Бога. И тогава няма да говорим на чужди езици, защото няма да има нужда между мен и Бога. Ние ще си говорим както сега говорим с вас. Както сега говорим. А някои получат, че който не говори езици, па няма да влезе в небето, защото там па се говорило на тези езици. Не се говорило на български, не се говорило на английски, а се говорило на тези езици. И едното е лъжа и другото е лъжа. Защото може да говориш на всякакви ангелски езици и да се събудиш в ада, ако вършиш беззаконие и безобразие. Но за служението на църквата, за помазанието на църквата е необходимо и аз ви призовавам, уния, които имате тая дарба да говорите езици, продължавайте, говорете, не се занимайте с други работи, а коленичите, когато имате проблеми, се моли и викай и говори, защото като се моля на ум, с ума си се изморявам, може да се моля, половин час някой каза това, което сте правили там в Кипър. Нали? Предложихте, всички са кръстени Святия Дух. Нали? Петте църкви са такива харизматични. Айде викам до вечера да съберем една нощ, да застанем на молитва цяла нощ. Добре! Събрахме се, започнахме да се молиме. Още до половината част, нема и пълния част, всички младежи заспаха. Налегаха големите герои и заспаха и почнаха да хъркат. И като мина един час и пастира заспа. И аз ги събудих, вим, нали ще има да се молиме цяла нощ, бе? Кво стана? Ами изморихме се. Ами що се изморява? Нали Господ дава сила? И после пастира там в църквата вика, засрами ни нашия брат,
вече отива към 80 години, ние не можем половин час да стоим на молитва. Не можем половин час да стоим на молитва. И това, което Исус каза на апостол Петър. Петре, Петре, не можа ли един час да стоиш на молитва? Знаете ли, ако стоим по един час всички ние на молитва, вечерно време или нощно, или сутрин, нещата как се променят в живота. А ние бързаме, нали? Както брат Петър Борго каза, мола се, вика, преди ядене, ама с залъка в устата, вика. Гладен съм, лапна и тогава си сета да се моли, и се дъвча, вика, и се моли. Пред молит, пред може с една кратка молитва. Господи, благослови, освети, очисти храната ви, пите и почваш да ядеш и не се плашиш. И не се плаши. И така, нека да знаем и да вярваме, че апостолите се изпълниха със сила, когато стоеха в Йерусалим и се молеха не след много време. Сега, за моето кръщене също казваха, това не е от Бога. Петър Велев се е помолил само две минути и Бог го изпълнил и го кръстил и той почва да говори на езици. Ние сме се молили по цяла нощ и не ни кръщава, а па не го веднага го кръсти. Ами викам, това не зависи от мене, бе. Това не зависи от мене, това зависи от това, дето дава. И само една сестра се обади и казва, еми това е, защото Петър Велев е бил готов, а па вие не сте, още не сте готови за това. Вие не сте готови. Какво съм бил готов? Повярвал съм. Че това е от Бога и не се колеба и не се съмнявам, че говоренето на език е от Бога. Защото Исус го казва, не го казва, той е професор, ой на професор. Исус го е казал и аз му вярвам, че това говорене е от Бога. И като го вярваш, той ти го дава. Като се съмняваш, пише апостол Павел, нищо няма да ти даде. И така, молете се, Господи, молиме те, върни ни първата любов, изпълни ни със силата, която сме вкусвали, когато сме били близко до тебе. Защото може да станем големи професори, доктори, богослови, обаче ако ти липсва силата на Святия Дух, какво те ползва, че си имаш титла професор? Какво те ползва? Добре, ще се молиме. Брат Панчо ми върна тая бележка. Сега молили сме се тук за една сестра, преди малко се обади синът, която е била много зле. И тя сега е добре. И той благодаря на Бога и слави Бога. Това са същите хора, които се молихме в събота. Пак ги прочитам. Методи, Надежда и Гергана от САЩ за здраве, защита и преуспяване. Имаше видение, че около едното дърво се върти неква змия, една от двете дъщери сигурно. За Емилия, Кристина и Николай. Да се молим и за другата Кристина, за Васил и Розалия. Трагедия в техния дом. Искам тук ли Димитър. Видяхме се с него в неделя и ми се вижда, че Димитър е много по-добре. Нали? Можеш ли да го кажеш това, което ми го каза на мен, когато сме си идвал тук? Димитър. Ами това, дето ти е внушавано да вземеш един стол и да дойдеш тук и да ме удариш по главата. А? Нещата се променят кога? Редовно на църква, редовно на молитва, редовно на четене на Божието Слово. Това е положение. И нещата се променят. Стайко го нема, май, нали? Нема. Също и Стайко. Аз го виждам как Стайко се променя. Започва да предлага песни, които той, нали, по-рано беше много зле. Знаеме с Димчо в Коде Реджебеш. Идва на църква, молиме се, променят се нещата, лека по лека нещата се променят. Не подценявайте посещаването. Не го подценявайте.
се молиме за Красимира и нейната съседка в окаяно състояние. Мъжът на Емилия, изписаха ли го? Костана, или от... излезна от реанимация. Ще продължиме да се молиме за него. Сестра Мария предлага нейния син Зарко, Радослав и естествено дъщеря си Емилия. Какво да кажем за Зарко? Не иска да дойде, не иска да повярва, но ние можем да го представяме пред Бога като всички други. Радослав, да се молим Бог да го изцери от алкохола, той не иска да се откаже от водката и няма да стане, ако той не каже «Искам, но не мога!» «Искам, но не мога!» Да се молим за Антоанет. Вие знаете, че той беше казал на майка си, сестра Цетка, на боли на ливада да не се занимават с мен. Но сега в събота тя каза да се молим за него, защото има нещо, което той казва. Вързан съм, а не мога да се освобода. А не мога, а тя сънува сън, че някаква жена му прави над главата нещо е така. Нещо го умотава. Нямаме отговор за Адриан в какво е състоянието. Изписали са го от болницата. Да се молиме за Неджибе внуци и правнуци. В събота ходихме при тях и брат Димитър венча две семейства от нейните внуци и кръсти едно дете. И сега ме обвинява. Ти си против турците, ти си против ромите. Еми как да съм против турците, като посрещаха ни хората, служиха трапеза, радват ни си, ние им се радваме, молим се за тях, за тия семейства. Ба тия семейства ще ги благослови Господ и ще успяват. И ще успяват. Защото приемат и тръгват по Божия път. Имаме, казва, само един проблем. Турците, когато се вика погребавам. Защо бе? Какъв е проблем? Еми там има някакъв обрат турците. Нали? Ги увият в един чершав и ги търколат голи в това и всички бегат. Кой на къде видим? Кво ще бегате? Пръст си и ще се върнеш пръста. Какво има да бегате? Да може да избегате от това, че един ден също ще трябва да се върнеш пръста? Не може, но такъв обрат им. И видих сега какво да правим? Ами, връщате се назад. Какво да правите? По същия начин. Прочитате това, което е писано в Библията и за погребенията. Едно и също нещо се чете в евангелските църкви, в православната и в католическата църкви. Един наш брат почина Радко и дойдоха трима пастири. Един от адвентната църква, един от конгрешанската, един от къде беше, едно и също нещо четат. Не искам, братя, да не знаете за починалите, да не би да останете без надежда като невярващите. Това се чете, тия неща се чат, пръси, пръсташ се върна, същото е. И то го пише в Евангелие. И защо се плащате? Ами не знаеме, не знаеме защо. Господ да им даде да не се плашат, ако некои от тех си премине, да не се връщат назад, но да държат за както сега извикаха, да се венчаят, да се обещаха. Ние се молихме там за бизнеса на едно семейство. Венчани ли сте? Не сме. Кръстени ли сте? Кръстени сте. Венчани ли сте? Не сме. Обещавате ли при нас, че се венчаят? Обещаваме. Ето, изпълниха си обещанието. И Бог ще ги благослови. Изпълниха си обещанието. Защо не се венчават? Защо не подписват? Ами заради парите. Нали? Жените да взимат като самотни майки и заради тия пари ще си продадат душите. Се молиме за Христо и неговата съпруга. Ние се молихме за него. Беше много зле с бъбреците и с сърцето. Оправи се. Оправено е, вика, дъщеря му казва, оправи се физиката, да се оправи, вика и духа.
защото има някакви проблеми той, нали, духовни, с съпругата му и тя се притеснява много. Да се молим за Дейвид, някой предложи. Да се молим за Лиляна. Да се молим за Мария, силни болки. Да се молим за Николай и Емил за покаяние. Това са неща, беха дадени тук списък. Да се молим за Симеонка и за нейната дъщеря. Тя е на възраст вече и Господ да я свържи с вярващо момче и да се оженят. За Теодора и Павел, сега вие чухте какво каза сестрата. Тя е казала, що не дойдеш на Булина града да се видим и там, да се помолим за тебе. Ти няма да ми кажеш къде да хода на църква. Ма ние не ти казваме, ние те каниме, заповядай. Заповядай на църква. И аз ви казвам, когато почина майка им, видяха в снежно-бяла, брилянтна бяла дреха. Кротичка женица, кротичка. Обаче баща им окултист и има явно някакво влияние. Да се помолим и за моята сестра, която беше настинала и вчера решила да ходи да си налее вода. Обади ми се, ще идеме да ти донесе вода, като си настинала. Отива там на княжа му един час голема опашка, на леда там стои и пак е настинал. Абе обади ми се, бе, на 86 години си, къде ще ходиш там един час да висиш за вода? Ще ти донесе ми вода. Ама не, аз искам да се разхода. Ами разходи се така по града, защото хубаво времето. Ние сами ни е дал Господ разум какво да правим. Не се обличаме, не се обуваме, не се затопляме, правим икономии и после настинеме. Ми настинеме, така е. В 8 области е обявена грипна епидемия. Затова, където нямате работа сега да пътувате по такива, не пътувайте. Не ходете на големи такива събрания, където е много народ. Когато има грипна епидемия, седете си дома на топло, четете си, молете си, пенсионерите обаче. Оние, които работят, не може, трябва да ходят на работа. Трябва да ходят на работа. И още нещо, много ви моля, още нещо. Знам, казвам ви го топло. Болна от грип и идва дома да се молим Бог да изцери. Викам, къде си тръгнала, като си болна от грип? Ме ти заразяваш хората по метрото, заразяваш. Е как? Е ми те така. Защото хората казват, че грипа само е от 3 метра, като говори с тебе, ще те зарази, ако си склонен, ако си понастинал. Болени се от грип дома. Дома, стой дома. За да не заразяваш другите. Защото ще отговаряш, ти все едно разнасяш зараза. До поликлиниката, и там са, какво казаха Панчо по телевизията, колко хиляди такива маски са произвели или са ги раздали по медицината, за да не ги хващат и тек, да не ги хваща грипа. И тук има само една бележка. Господи Исусе Христе, благодаря ти за всички Твои чудеса. Неволи и утеснения ме нападнаха, но Твоите заповеди са моя наслада. Псалом 119. Сестра в Господа Таня. Обичам Те, Исусе Христе, канара мой, избавителю мой, алилуя. Добре. Друг има ли да предложи да се молим? Пламене, добре ли е? В Украина пак са започнали военни действия.
да се молиме за Украина. Не го подценявайте. Много години, преди 30 години сигурно или повече, Господ ми говори на сън, иди в църквата и кажи, молете се за Русия и Украина. Там се подготвя дявола, големо клане подготвя. И не дай си Боже оттам да тръгне някоя трета война, те ще се избият там. Защото... За бебето, бе. За бебето. Още тогава кашнеш, ще кашна, бебето. Пак кашна. Бе, те бързо им минава на бебето, тъма, кажи, брат, ще се молим. Ти да се помолим, тук в София да ми... Алек, нали? Алек. За? Квартира. За квартира, за София. За квартира, Господ да прави. Това е много ми е далеч там. Добре, брате, за квартира. Други, всички други сме добре. Брат Димитър. Той има насякъде, просто чакам да излезе от Господа някъде, където е за мен. Брат Христо, казвай. Чакай да ме спрям. Моите цели проблеми се поставят. Те си стоят. Един поне не се ли разреши, бе, брат? Аз се считам, че Господ наведнъж решава, по два-три наведнъж ги решава. Когато наближи, кажа нещо, което е много, той ми го реши, но пак тази област си остава. Не занимавам събранието, защото да не дразвам. Да, проблема. Най-това е, че мен има подобни в моето положение хора, които нечистили човечи с нечистили закони, ни изискват, тормозат ни, Господ да ни прости греховете, който Бог допуска тормозка от нас. И да ни освободи от зависимостта на нечистили човеки. Сега, слушам по телевизията и се ядосах нещо. През февруари ще има такъв си щам грип. Те го предвиждат, че ще има грип. Те го предвиждат сега. Не възпирали тук, искам да има мир Божи. Нека да се молим, ние имаме един Бог всемогъщ. Амин. Той е грип, нас да не ни хваща. Амин. Да ни прости греховете, пак се моля, знайни и незнайни, защото има някакви тайни грехове, които или ги знаем, или други човече не ги знаят, да ги отпие. Ако сега си имам един-два греха, после ги изповедам. Размислявам, преоглеждам си живота, гледам какво що и откривам, че както ти, твоя баща, Царство му небесно, изповедал, че имал някакво напиване на алкохол. И си спомних и аз, че съм напил поне два пъти. И много лошо. И от още да преди повярвам и че аз не трябва да се напивам. Защото като тия повече алкохол, убива ми става просто, като си легна, това напочва да ми се върти. И не мога да спа. Но то е така на всички пияници, ти какво мислиш? То е смешно това, ма. За мен е много пияно. Се върти глава. Това е едно от нещата, които ме държи. Не казвам, че не пия алкохол, но ме държи от напиване. От напиване, да. След като съм повярвал Бога, не съм. Та ето, поне два пъти съм поправил това нещо и не знам, може и повече пъти Господ да ми проси. Ами ти го изповядал сега, напивал си се и не си вярвал, не си бил. Друго нещо. Господ знае за тия неща, не има какво. Си спомням, че като ученик се обличах по гьоте, може ли идол да не става. Защото той, не говорихме мили път, той е велик германец, ама тази дума велик е за човек. Тя не трябва се отнася за тази дума велик, който е Бог. Това сега си ги правя тия. И знаят някои цитати от Фауст. Аз ти вярвам, че е така, както сте го прочели, но богохулния неща в Фауст. Аз не ги спомням тия богохулния неща, обаче сега като хванах да чета Фауст, пак да видим тия. Не, че ти вярвам, не ти вярвам на те. Аз ти вярвам, че си вярвам. Проверяваш дали вярвам. Проверявам ли аз какво съм запомнил. Ама за какво ти е това, ме, братки? И те, ще кажа едно от богохулството е това, че Фауст влага в думите на Бог, там Господ говори, неща, които ги няма в Библията. Това е непостижимо. А думите на Мефистофел, подигравките с Исус... Много лукави. Еми, какво ти е това? И плюс това Фауст вика духове. Еми вика. Ето това нещо, което аз тогава, като не вярваш, това не ме е впечатлява, мен е впечатляваше това, че човек изпада в леност, как беше то стих, лесно влезе от празна, търси да смутение покой. Затова аз дявол му да дразнах,
го давам да го дразни, да твори като дявол той. Е, това ми нещо ми беше, нали, че трябва да твори. Аз отричам на всички тия неща, Господ да ми прости, да му осъди тази окултна някаква зависимост, останал пред години. Не проверявай изхвърлени. Аз съм ги изхвърлил, обаче... Иска да ги прочете и тогава. Не си весел. Добре. Да се говорим за правосъдната система, започна да се разклаща вече. Съдиите пишат писма и негодуват против неправдата и корупцията. Сутринта слушах омбудсмана на републиката. Това е един човек, който се бори с ногти и зъби срещу тия хора. Константин Пенчев. Това е адвоката между народа и правда. Да, и Бог да го благослови. Ама брат Христо каза нещо, ако оправим живота си, няма да ни тормозат, но понеже сме грешници и сме се отклонили от Бога и Бог ни праща такива съди. Добре, да се изправим. Господи, слава да бъде на името Ти. Всички тия хора, които аз ги прочетах, Ти ги знаеш. Много молитви са предложени пред Теб за тях. Много хора са се молили, но всичко зависи от самите тях и от самите нас, Господи, за отворим вратата на сърцето си за Святия Дух, за да дойде, да ни очисти, да ни освети, да ни цели. Господи, прости ни, когато сме Те оскърбявали и сме предпочитали нещо друго, пред църквата, нещо друго, пред Тебе, Господи. Ние Те молиме да бъдеш милостив към нас, да ни простиш греховете, да ни очистиш от всяка неправда. Ти знаеш, че ние сме човеци и често се подмамваме по хитростите, по стървите на тръпта на дявола и той ни подмава наляво, надясно, уж да оправиме нещата, уж да оправиме себе си, а в действителност се заплитаме в много неща, защото нямаме предвид Твоето верно Слово. Защото само в Твоето Слово има сила, Амин. Дух, живот. Амин. А в нашите думи няма нищо, няма никаква сила. И затова Те молиме, Господи, нека Твоето Слово да се вселява в сърцата ни. Нашето желание, както първите апостоли и святите жени се молеха, да ни помажеш отгоре отново и отново, да ни изпълни със силата си, да можем да отричаме, да отсичаме греха и неправдата и да стоиме в пътя, да ходим в пътя на истината, колкото и трудно да ни е. Не можем да се оплакваме, че сме в много тежко състояние, когато знаеме, че сега в Сирия, Ирак, в Нигерия нашите брати ги избиват. Падат ги от домовете им, взривяват домовете им. Господи, ние Те молиме Ти да защитиш тези наши братя, да ги помилваш, да ги благословиш. Молиме Те за всички наши братя в България. Българи, роми, турци, арменци, гагаузи, каквито и ще да са, Господи, Ти си умрал за всеки един от нас и затова Те молиме, не допускай да се промъкват антихристи между нас и да ни разделят едни срещу други, да ни настройват да разсичат Твоето тяло на православни католици, на сектанти и не знам какви. Ние Те молиме, Боже, и Ти ще съдиш цялата вселена, да ни опазиш нас, да не служиме за такива настроения. Да. Но нека в сърцата ни да цари мир и любов, защото си ме предупредил. Християни сте само, ако си помагате с мир и любов. Амин. Ако се хапете, гледайте да не се изтребите, казва апостол Павел. Господи, опази ни да не се хапеме, но да си помагаме. Молиме Те за това събрание, молиме Те за всички, които са на това събрание. Нашия брат има нужда от квартира и ние Те молиме да го насочиш на правилното място, да си намери подходяща за него най-подходяща квартира,
Молиме те за Алек, това малко детенце, внучето на брат Пламен. Премахни настинката, премахни, затопли го, Господи, с присъствието си и опази живота му. Молиме те за брат Иван, сестра Мария и дома им. Господи, знаеш какво е там. Нека Твоя мир да влезне и да разпръсне всички нечестиви. Същото те молиме за дома на сестра Розалия. И там е трагедия. Молиме те, Господи, смъмри нечестиви и укроти духа на Кристина. Мило за целият този дом. Промисли, Господи, за мъжа на Емилия, който е изписан сега от реанимацията. Моля те за неговото изцерение, без да има осложнения след операцията, Господи. Молиме те, Господи, и за сестра Ана. Ти знаеш, че нейният син направи така, че сега раната тече. Той може би в болница, хвани ръцете на лекарите и извърши това, което е необходимо, за да може да се възстанови и да си гледа семейството. Господи, молиме те за брат Георги и сестра Теменушка и за тия три техни деца, да ги благословиш, да ги помилваш, да ги опазиш от света, от греха, от сатана. И особено те молиме за Петя, Господи, докосни окото й, докосни коляното й, докосни я, Господи, но я докосни, както ти знаеш, да докосваш, да усети силата ти, която минава от темето на главата и до пръстите на краката и всичко да изчезне и да бъде изцелена. Господи, молиме те за Иван от Елин Пелин. Този човек те прие за свой Господ и Спасител и ние те молиме да го докоснеш и да го изцелиш от Паркинсона. Ето аз съм свидетел на трима души изцелени от Паркинсон, Здравка, Небена, Крум. Нека Иван да бъде между тех и да бъде изцелен, Господи, за да стане Твой свидетел в Елин Пелин. Помилвай Иван и целия му дом и род, помилвай и дъщеря му, и съпругата му, и внучето му. Господи, благослови ги, слава да бъде името Ти. Молиме Те за брат Димитър, Господи, дай му съвършено здраве и целение, освобождение от всяка атака на лукавия. Молиме Те за другия Димитър. Господи, помилвай го и него, защото го виждам, че е много объркан. Смили се за него. Ето той се е изповядал пред някакъв свещеник и казва, въпреки това нищо не се получава. Ами може да си изповядаш, като седиш в греха, как ще се получи? Дай му сили да напусне греха. Смили се, Господи, и за моята сестра, и Церия, и Вразумия. Тя си мисли, че още е млада и силна, 85-6 години, не са малко, да внимава да се облича и да не рискува здравето си, защото такива като нас, когато се разболеят трудно и оздравяват. Ние те молиме, Господи, да благословиш тия две семейства от внуците на сестра Неджибе, да ги свържиш с връзките на любовта, да ги пазиш, да ги ръководиш, да ги благословиш духовно и материално. Смири се за брат Христо и за тия негови седем области в живота му. Помилвай го, благослови го, ръководи го и пази го да не се отклони нито наляво, нито надясно. Пази го да не го подведе някакъв лукав дух. Господи, но ти говори на сърцето му директно. Милост, Господи, за брат Пламен и неговия дом и неговото семейство. Милост за сестра Баня и нейния дом и нейните дъщери и семейства. Милост за това събрание, Господи, ако сатана простира ръце към това събрание, моля те, Господи, разруши плановете на сатана. Това събрание да си продължи, да се събираме тук, в Твоето име да се събират и други брати и сестри и да се уважаваме и почитаме като Твой чада и Твой народ. Благослови народа си в България, Господи, слава Тебе!
Благослови Твоя народ, Господи, и събуди Твоя народ. И моля Те, изобличи всички тия учители, които обесърчават народът и да не се моли на език, да не се моли, да не вика към Тебе за защита, за сила, за да може да бъде обезсилен този народ. Ние Те молиме тия лъжи учители да ги изобличиш. Смили се за нас и опази България от природни бедствия, от национални катастрофи. Смили се, Господи, и опази ни и от катастрофални бедствия. Молиме Те също за Украина и Русия, това двама братски народа да се избиват, Господи. Това е работа на дявола, това е план на сатаната. Моля Те, Господи, вразуми управниците им да се опомнат, да се свестят или да ги изметеш и да ги махнеш и да поставиш човеци, които търсят мир, защото Ти си княза на мира. Слава да бъде на името Ти, за това се обръщаме към Тебе, Царя и Господаря, на когото се даде всяка власт на небето и земята. Молиме Те за мир в София и мир в България. Не допускай, Господи, терористични актове в България. Ако има такива клетки, терористични, разкривай ги, мъдрост дай на полицаите, мъдрост дай, Господи, на военните да ги разкриват, да ги обезоръжават, да има мир в страната ни. Също Те молиме да има мир между християните, Господи, помилвай ни и нека Твоя мир да царува във всяка църква и всяко християнско общество в България. Амин. Господи, сега Те молиме, Душе Святи, чрез името на Господ Исус Христос, чрез силата в Исусовото име, да мине сега от човек на човек, да ни посетиш със силата си, да ни изпълниш от темето на главите ни до петите ни, с Твоята сила и с Твоето помазание. Помилвай ни, Господи, изпълни ни със силата си, Боже. Изпълни ни с присъствието си, Господи. Ти си обещал, че последно време ще изливаш духа си на всяка твар. Ето ние сме Твои твари, излей духа си върху нас. Излей духа си върху домовете ни, изпълни ни с присъствието си. Господи, помилвай ни, слава да бъде на името Ти. Милост, Господи, за Твоя народ. Молиме Те за тия, които не Те познават. Молиме Те за нашите роднини по плът, Господи. Молиме Те, привличи ги към себе си и отстрани ги от света, защото много наши роднини, очите им са в света, в това, което е в света, което е лъжа, измама и суета на суетите, обърни ги към себе си, привлечи ги към себе си, прибави ги към спасяващите се, Господи. Слава да бъде на името Ти. Молиме Те за ония, които разнасят Божието Слово сред нашия народ. Молиме Те за ония, които проповядват истината, проповядват пълното и чисто Христово Евангелие. Господи, смили се за тях. Молиме Те и за Николай, на Цецка, за Николай, на Марта, за Николай, на Лилиана, тия николаевци, благослови ги, помилвай ги, развържи ги, изпълни ги с присъствието си, слава Тебе. И върни ги в истината. Слава да бъде на името Ти. И сега всички заедно желаеме, Отче Святи и праведни, да Ти се помолиме с молитвата, с която Твоя Син ни е научил да се молиме и като се молиме да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави ни от лукавия, защото е Твое царство и силата и славата во веки веков. Амин. Ако имате някакво
Дени в проведе. Само искам, когато почнем да се молим за тези семейства на страна на Джибе. Да. Значи за дойде благода. И веднага след тях се моли за мен и пак дойде благода. Когато се моли да ги изпълни със сила на Господ, иначе благодата, ама не си така на моменти само. Това чувствам, ама дали чувството е верно, не знам. Ами, не знам. Така. За да се вселява Божието Слово в сърцата ни, виждаме един сеяч, който хвърля семе на земята. Ами, за да се вселява, трябва да го сеем. Залек, твоя внук, държиш го на ръце и светлина го огрява. Така. За вашето семейство, Георги и Теменушка, ви виждам хванати за ръце в кръг. За Димитър, за съвършенство и отстраняване на атаките на дявола. Танк, голям от най-големите танкове, зелен танк върви. Димитре, говорене на език, кръстение Святия Дух и говорене на език, и то не две минути, а заставаш и говориш и те се пръскат. Казвам ви това, защото имаш един брат, от малко 4. Когато той повярва, жена му започва да му прави магии, за да го опомни, да се опомни, защото бил недобре. Но Господ го кръсти Святия Дух и той казва: вече на време ме атакуват 3 демона. Вече ги познавам. Като мъже идват облечени. Един е в червена дреха, другия в зелена, другия не знам каква дреха. И като им казва: в името на Исус махайте се, те се дръпнат. Кръвта на Исус пак се дръпна. Обаче пак се върши. И аз викат, че своя наред се боря с. Но се сетих веднъж и казвам: аз съм кръстен, аз да говоря на език. И като започнах да говоря, вика, на език, в стаята се появи един пламък и се завърте така и стаята, и като ги парна тия, вика, и те и тримата и чезнаха, и от тогава се появи. Какво е станало, не знам. Кажи, брат. Ще ти казваш, говоря на език. Да. Аз не говоря на никакви език. Ами, трябва да проговориш. Не знам, не говоря. А? Не знам, не говоря. Не говоря. Моли си Бог. Еми, моли се, Бог да ти даде. Моля си. Аз ти казвам, защото като се молиш на ум, се изморяваш. Ето, той вика: кръвта на Исус, те се дръпнат, но пак се връщаш. Кръвта на Исус, дръпнат се, защото те ги знаят, че в името на Исус дръпнат. То зависи от вярата. Ако човека вярва и каже: името на Исус ти заповядвам, име, което е превъзвисено на всяко, махай се от мен, той трябва да се махне, макар че може да лъже. Няма да се махне, защото си грешен. Еми, грешен съм, да, но за моите грехове е платена цената. Е, така се молиш. Да. Така, за брат Христо. Значи чувам духова музика и виждам един гвардеец свири на духов инструмент. Трябва ти да станеш гвардеец и да славиш Бога. Да славиш Бога. Ако ме направи, брат Петре, гвардеец сам не се става. Те се издигат чин от този. Как да не се става? Те ги избират да са хубави, стройни. Оставам се, Господ го да правиш. Друг, некои, сега, кажете, ако някой има някакво свидетелство, имаме 5 минути, или да питате нещо, питайте, или да кажете, като говорите. По словото имаме, нека да имаме, може има нещо по-важно. Глава 21 на Йоанна, да прочете. Да. Петър е един ученик, тича тук към гроба, като им говори Мария Магдалена. Той е един ученик, сега по-лава да не влезе. Петър влезе. Петър влезе. Он си само надим. И после други ученик, той е св. Богослов, не си казва името от Стромос, влезе, виде и повярва.
Аз това въпрос го зададах в разделение. Какво повярва, че го няма тялото или повярва, че е възкръснал? Това ми е за така въпроса ми е за мен. Виде и повярва. Ами повярва ли, че е възкръснал? А, е, това искам. Как ти повярва? Той за да ви не повярва, че ученици са откраднали тялото, когато той е един от учениците. Като Мария Магдалена казваше, няма го и той каза, а, не може да ви те пише, да вам дали дали тялото. Да? И повярва, и повярвах и те, това ви се даде и на вас. Нали, да повярвате. Да повярваме ние. Добре, друг има ли да каже нещо? Ако имате, казвайте. Имате да питате нещо, питайте. Пламене ти нещо да кажеш. Господ да се оправдаде. Няма да се оправдаваме, после да прославяме Бога. Да прославяме Бога. Добре. Да се изправим и да тръгваме. Слава да бъде на името ти, Господи. Сега желаеме. Господи Исусе Христе, Твоята благодат, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Дух да бъде с всички нас, Амин. С домовете ни, Амин. С народа ни, Амин. С църквата на това място, Амин. С църквата на Господ Исус Христос в България, Амин. С Неговата църква в целия свят, Амин. От сега и до века. Амин. До събота, живи и здрави! Амин.